Едно. И здрасти хора, аз съм Херомен. Сега ще ви покажа как да се инсталирате в Fraps пълната версия. Ето я и сега ще... Така, върнах се. Влезте ето тук в този линк, в който ще ви го дам. Това не гледайте. Това само си го теглил аз. И кода не ми затвори. Не, хуплейс. Не дай да ме глушаваш, брат. Добре, влизате тук, теглите 2 мегабайта и 64. Запазвате файлът. Айде бе. Това съм си го теглил аз, това не го гледате. Ето, хайде. Натискате тука. Нека играе, ще си правя туториала, ще го обработя и... Естествено, че ще го правя с Camtasia. Ти с какво си мислиш? Сега ще върна, май нещо се бъгна. Ето, върнах се, ще влезне ето това. Next, къде да се инсталира? Next, инсталва, аз няма да го инсталирам, понеже го имам, изчаквате, инсталва се. Сега ще ви покажа как да се настроите Frapsът. Накъде, без да ви покажа как се инсталира Fraps? Значи, това го махате, влизате в FPS. Аз ви препоръчвам да ви се показва FPS-а, защото да може да видите дали снимате колко FPS имате, но това си е ваш избор. Ето това вие се не е важното. Задължително 30 FPS, ето това. И къде да ви се правят клиповете, аз естествено на работния плод. Ето тук Change, вие където искате. Правите го на... За хората с по-слаби компютри правите го на Half Size, а за по-хубави компютри Full Size, аз на Full Size. Тук с кой бутон да си правите клиповете, може F5, но препоръчително е F9, най-добрият бутон. Тук за скриншотовете аз ще си го направя да е с F12, защото така. И това беше от мен, аз бях Херомен. Абонирайте се за туториала и чао!